Аз не съм пропълнен, не защо това е трик, не можем да бъдем забавно. Аз не съм забавно, трябва да съм забавно. В момента ще чувствам, ти аз не хода и... Аз не забавна, аз ли... Замълчи малко. Ти се видал, ние ще се спра. Разкажи се, бе, брат. Мерси. Вие като сервитор, какво ще ми препоръчате? От шотовете бих препоръчал мозъкът на шефа, който е доста силен шот, като за вас. Аз имам мозък. Бих искал по една фанта. Това нещо човек не иска да се прибира вкъщи вече. Прибирам се, почва да вика. Сеза нещо ще намери на къщи. Не мога да го търпя повече. Тръгвам си и... Това второ го трябва, не? Значи, бавят проблем вкъщи, защото примерно сега аз си бях гладен. Връщам се от работа, защото сега се пак. И питам къде е летицата и тя ми вика, трудница има, обаче хляб йоп. Почва да ми обяснява, ти хляб не купуваш, хляб никога няма, хляба е мухнасъл, хляба не мога да го ползваш. Отивам аз, купих хляб, връщам се и тя ми вика, що не е си мит? И аз много се късах, почна да ми вика, тя почна да ми вика и аз трясна вратата и излезнах и дойдох тук да пия нещо. Наистина много жалко. Так си минали с това, така и вече. Другата седмица ще има семейен лагер, Витали ще е предпоборен, само си чул за него той. Много яко, много печен. И там цяла седмица ще се говори за семейните ценности, за такива теми за децата, всичко, разбираш ли? И романтично вечеря ще има. Майко, вие ще се оправите с жена си за една седмица, но бре, разбираш ли, то всичко перфектно дан ще го кажа. Чакай. Моце, имам толкова много да ти разказвам. Мале, Моце, айде сяда и почвай. Ужас. Пак се скарахме Соня. Да бе, това е трети път тази седмица. Ужас е. Някак аз не искам да се прибирам вече вкъщи. Всеки само да се видим и да най-малкото ще да се скараме. Трябва да обмисля, не знам, развод ли да искам. Зарязвай го той за нищо не става. Може да си дадем няколко седмици почивка разделение.
Може да оправи нещата. Оля, ти сега като каза почивка, аз се сетих за един лагер. Боровец от възпените са говорител Петко Бонев, който се самах решава всичките ви проблеми. Той Петко Бонев е правил ни реши за проблемите с самаха. Аз ще направя една баница сега. О, да търпа по пътя за следващия лагер. Такива са си. Джеремета. Такива са си. Пишманлета. С мляко по устата и с наболи мустаци. Такива са си. Дари го печиво на празно дрънка.